Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен Юри и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, един изключително интересен и изпълнен ден с събития извън фронтовата линия. Не, че на фронтовата линия събития няма, но това, което можем да кажем е, че може би Западът и най-вече Тръмп, администрацията на Тръмп, започват да се усещат с тежката задача да примерят двете страни. Днес страшно много изявления, страшно много материали съм подготвил, благодарение също така и на изкуствен интелект, тъй като вече всички няма как доста голяма част от нещата да не се правят с изкуствен интелект. Да видим дали ще ви харесват материалите, които заедно с него днес сме сътворили. И така, скъпи приятели, нека обаче да започнем с фронтовата линия, която днеска имаме от фронта. Ще се опитам също така днеска, освен че в тази фронтова линия, която имаме стандартно, ще се опитам и да ви запозная с малко повече неща от географската карта. И така, влизаме първо в район Суджа и го показваме на картата на бойните действия. Защо? Защото по принцип искам, тук ще поискам да си ви покажа някои неща. И така, F11, важните неща, които трябва да видим е, че за сега стават насрещни бойни действия. Виждате, доста са тежки. Днеска дойдоха видео потвърждения от атаката на руските части към този населен пункт. Сега, това, което се говори е, че руските части се опитват да разширят плаца си в цялото населено място, но поради гъстотата на дроновете в момента за тях е малко тежка ситуация. И това тук напредването ще става все по-трудно и все по-трудно. Идеята каква е, че когато стеснявате един плац, вътре в него все по-трудно става армията, когато постоянно се налива армия. Примерно, ако е, да кажем, украинската групировка, тъй като аз нямам как да знам колко е групировката там, ако е, да кажем, примерно 30 000 човека, ако един плац е, да кажем, 1000 квадрата, 30 000 човека е едно. Ако сега, както в случая, плаца е 400 квадратни километра, 30 000 човека е съвсем различна плътност. Така че със сигурност доста дълго време ще наблюдаваме плътността, т.е. бойни действия в този район в Курск. Целта е ясна, максимално дълго да се проточи като разменна територия. Сега, тук, както знаете, напоследък аз реших да правя и нещо друго, а именно да ви предоставям и онази другата карта, която е свързана с терена, който е термо. И така, нека да я погледнем и нея, F11 и на нея. Само че с F11 няма да стане с ето този бутон. Защо ще я караме и с нея? Защото трябва да се показват някои неща, за да могат да се разбират далеч по-лесно. И така, отиваме в Суми и отиваме в местността Суджа. Ще задържа само тук картата, за да може да става изключително лесно и ясно за какво става въпрос. Ето е Суджа. Така, ето е Суджа в момента, я виждате. Ето го района в момента ще черта с черен цвят, да не се притеснявате. Ето, условно казано, това е територията, в която в момента се водят някакви бойни действия. Даже не е и това територията, но ние взимаме тази територия. Тоест, това, което може да се види ясно, е, че за украинската страна, защо искам да я покажа тази карта? Защото ясно трябва да се знае, че за украинската страна няма опция. Даже не е точно така, а е по-скоро ето така, това е границата. Условно говорим, сега не мога точно да я направя. Ето в този район се водят бойните действия. Тоест, виждате, че всички доминиращи върхове в руската част се контролират от руснаците. Ето е границата, къде минава. Само да я покажем. Ето е тук границата, после този район върви по границата и е тук. И това, което искам да кажа, защо, и това, което много пъти съм го обяснявал, защо руснаците не нападат, ще им изключително трудно да влезат в Суджа. Защото района принадлежи към, ето виждате къде е украинският хълм, който украинците държат и с който доминират над ниската част. Ето защо за украинците ще е много трудно да продължат да държат този плац целия,
и с времето ще бъдат навряни в самия град и около града. Ето защо украинците вече не могат да направят нищо полезно. Те се опитаха да пробият, ето тук ги спряха и после се опитаха ето по този път да пробият и ги биха и тук и в общи линии схемата завърши. Никога украинската страна не можа да премине през високите части от хълмовете. Това трябва да ви е ясно и на всеки един човек, който се опитва да ви говори точно обратното, виждате, украинците са дълбоко заклещени в ето тази част от хълмовете и те не могат да направят абсолютно никаква смислена маневра от тук на сетне. Това е, което исках да поясна с региона в Суджа, така да се каже. Сега отиваме на следващата карта, връщаме я. F11. От нея отиваме надолу и стигаме на другият интересен плац. Това е около Дворичне. Днеска руските части продължават маневри в взетите територии да се укрепват. Най-вероятно утре ще видим прогрес. Няма да сменя, ако не ви отворя и другата карта, за да може още по-ясно и нагледно да ви стане за въпрос какво точно виждате. Момент. И така. Ще трябва малко по-бавно да е, за да може паралелно да се правят двете карти, за да може и вие да виждате за какво става въпрос като терени, за да си отговаряте. И така, айде сега пък, бавно са и на него му идва. Ето го, идваме Купянски регион. Момент, още малко да освежи. Ето го. Само да видим къде точно беше завоя в Купянск. Не, аз какви ги върша? И аз бързам. По руската карта Купянск, айде да е готово. Добре, ето това трябва да е. Да, ето тук, където се бият в момента. Айде рефрешниша, още малко. Готово. Ето къде е картата. Показвам. Това е река Оскол. Ето тук е Купянск. Бойните действия в момента, които се... извинявам се, това е Купянск, което го взеха. Ето това е Купянск. И ето това е. Бойните действия, които в момента се развиват и руснаците се опитват да овладеят ето този плац. Това е в момента са овладяли руснаците. И виждате, това, което е за целта е да се хванат тази част. Тук не е толкова проблем, защото идва границата от Русия и армията не е проблем, но целта е да се хване ето този хълм, който вчера ви казвах, че благодарение на него, ето така виждате докъде ще слезат отзад зад самия Купянск. Ако зумнем картата на по-голям модел, ще видите ето го къде е Купянск, ето тук долу беше, тук е Дворичне. Виждате тази част от фронта. Ето тук е Дворичне, ето това е Дворичне Купянск, където става в момента битката. Ето тук е Купянск, тук е Дворичне. Руснаците се опитват да вземат ето тези, на този хълм, ето тези ръкави. Се опитват да ги вземат руснаците и от този хълм, ето тези. Ето тук си минават границите и влизат. Тоест, ако вземем границата, която минава ето тук, руско-украинската граница, виждате за входен плац, това е много важно, сега трябва да се разбере, за входен плац в този район, за руските части е изключително удобно да вземат целият този плац. Ето го сега. Дали ще е тук, после дали ще тръгнат надолу към Изюм, без значение. Този ръкав не го гледаме. Но гледаме ето тази част от фронта. Така че ето това е целта на тази операция, да може да се създаде входен плац, който руснаците да влезат и да овладеят високите части и да създадат наистина един стабилен плац. Ще го наблюдаваме и най-вероятно това ще бъде паралелно, ще се обходи по високите върхове и ще се вземе Купянск, ще бъде придавен. Това е моето мнение към тази ситуация в картата. Така че в общи линии това е, което можем да кажем от този момент. Надявам се също да се разбра. Отиваме на следващата карта.
Отиваме на следващото направление, което също е в момента. Слизаме надолу, отиваме на Часофяр и днеска реших да ви покажа вододела. Ще ви покажа днеска наистина предаването, тъй като няма кой знае какви събития от фронтовата линия. Ще го показваме по-географски, за да можете и ви самите зрители да добивате знания по терена. И така, скъпи приятели, вододела, така нареченият вододел, район Вододел, ето го. Черта. Сега виждате къде са високите части на вододела. Ето ги високите укрепления. Виждате ги къде са. Сега ще ви го покажа на термокартата, да видите колко добре се личи всичко, което са ме говорили. Момент. Така. Оп. Само секунда. Ето я. Бавничко става, но все пак надявам се да ми прощавате такъв тип неща, които правя, тъй като целта за всичко това е просто по-лесно да стават обясненията. И така, защо казахме, че украинците загубиха най-важният си град? Това е вододела от много високо. Ето, показваме. Даже с черно ще рисуваме. Ето тук е Торецк. Тук виждате ето е Бахмутска река. Това е Бахмутска река. Това е Торецка река, която идва минава от тук и си продължава така и всичко си влиза. И за това му казваме вододела. Защото тук са две това са два водосборни участъка, които са разделени, ето го Северен Донецка отгоре, които са разделени от тази водоразделна зона, този хълм. Така, влизаме надолу в картата, малко по-да се зумни. И сега само, че искам да намеря някакъв по-приятен размер, който да вижда, който да показва по-правилно. Ами няма го това нещо. Добре, ето, добре, да го приемем, че е така. Вие сами ще го видите. Ето го къде е долу Джерджинск. Ето защо е толкова важно Торец Джерджинск. Ето го къде е. Виждате, то е доминиращата част от фронтовата височина е Джерджинск, Торец Джерджинск. Аз за това ви казвам, че в момента те разменят кон за кокошка. Курска област те ще си останат в блатата. А тук в момента вижте къде е Часофяр. Часофяр е следващата висока точка. За разлика от това, ето го къде е Артьомовск. Бахмут, така нареченият Бахмут. Ето къде е Константиновка, ето тук, тя е между двата хълма. Ето е Джуровка, ето го Краматорск, вие не го виждате. Но, ето виждате къде е високата част на вододела, къде минава по самият канал. И вие сами видяхте колко много укрепления има в тази част от района. Сега ето така ще направя следното нещо, сега ще ви го покажа в тази си му част. И така, да го нарисуваме пак. Ето го къде е Торецк, тук е като Джерджинск, е на този хълм. Тук е Часофяр и тук е Артьомовск, бившия Бахмут. Ето го къде е Северск, ето го Славянск, Краматорск, Джуровка, Константиновка. Ето ги как са. И за това ви казвам, че това е най-тежкият район, който е в отбраната на ВСУ. И всеки, който ви говори някакви други глупости за бързи напредъци и тем подобни, ето тук е Солидар, и това не падне ли? Ето това високото, ето тук са районите, което е пълно с укрепления. Вижте колко ловко е хваната височината. Тоест, ВСУ много умело са хванали високите части в този хълм. Така че тук наистина ще е доста трудно като преминаване на руските части. Но в общи линии това е положението, показах ви го и в този тип карта, как изглежда района. И така, преминаваме на следващият район, който е важен да се знае. Момент. Слизаме надолу, отиваме на Покровск. На Покровск няма какво да показваме. На Покровск в момента стават насрещни боеве. Виждате, дадоха, сега тези от вас, които днеска бяха в телеграм канала ми, видяха как украинските части беше им взривен джипа, с който се опитаха да влезат в селото.
Сега, дават го като прогрес, за мен не е правилно това нещо да се показва по този начин, трябваше да си е сива зона. Защо? Защото ето това е правилният начин да се показваш, когато имаш неяснота. Оставаш големи сиви зони, оставаш площи, които не са ясни и по този начин създаваш ситуация, в която двете страни имат сива зона, просто си се бият. Днес това, което се казва от информацията, която дойде и от видеопотвържденията, руснаците до онзи ден държаха този път и после влезнаха тук отдолу под тази детелина. Днеска обаче показаха този път, че държат руснаците. Тоест това, което беше фиксирано е, че руснаците държат тази част и тук се намират войниците. Тоест като цяло ние виждаме, че района около детелината е под контрол на руските части. И другото нещо, което се вижда е, че освен този район е руски, това нещо е руско и това нещо е руско. Което се предполага, че по тях се прави логистиката в момента. Украинците изключително активно с дронове работят. Тук артилерия и от двете страни и в общи линии това е, което може да се каже. Изключително голяма подкрепа за този пробив от руска страна. Предполагам, това нещо ще е до момента, в който една от страните не се умори или не изконсумира резервите на другата страна. В случая по-големите резерви са на руската страна, така че аз мисля, че украинците ще клекнат. Те имат за задача да успеят да разтеглят фронтовата линия и тук, но за сега не им се получава в този район. Въпреки, че така са показани, аз бих ги приел, че тези зони са сиви зони. Иначе удачни, интересното нещо, което беше е, че се показват кадри в битка в самия център на Удачне. Това е централната част на Удачне. Според мен сивата зона тук трябва да е поне според, как да кажа, ако приемем, че това е началото на сивата зона, която е неопределена, то в момента аз бих дал ето така да е сива зона. Целият този район. Защото наистина това са места, които не се контролират от двете армии, просто се бият. Ето, с тази част да бъде изравнено. Или ако направя малко по-обемисто, ето това трябва да е сива зона, поне според мене, т.е. това трябва да си мине към сивата зона. Това е моето виждане, така би го направил, за да са коректни нещата и към двете страни. Както и да е, върват сериозни боеве за Удачне, руснаците не са отхлабили фланга за Удачне. Отиваме надолу, това, което днес се казва, между другото много интересно беше това нещо, което се съобщава, че днеска показаха боеве на руската армия в ето тази лесополоса, което какво означава, скъпи приятели, което означава, че това нещо много скоро ще го видим приключило. Тоест, моите съмнения, че това нещо никога не е било под украински контрол, приключва и това показва, че руснаците наистина са си се придвижили и си работят по тази лесополоса. Поживемо видим, най-вероятно съвсем скоро ще видим тези придвижване. И отиваме в Андриевка, следващото изключително интересно място. Виждате, руснаците започнаха да взимат високите част, аз ви бях казал, високите укреп райони. Днеска изключително успешни щурмови действия. Руснаците правят изключително правилно тактиката, промушват се в ниските части и веднага след това започват да бият по големите укреп райони. Като цяло големите укреп райони сдадоха багажа, остава още много малко в този и най-вероятно цялата тази линия ще рухне. Личи си, че събирайки армията, която тук почти е изтискала този плац, най-вероятно ще остане още малко да дозачистят. Много бързо ще излезе, че просто са зачистили плац. Виждате, по този начин Андриевка съвсем скоро ще падне под контрол на руските части. Тук много важно място е съответно аз да влеза да ви покажа следващата карта, която искам да споделя с вас, защото за мен също е много важен момент от разбирането на това какво правят точно руските части. И така, много дадохме зора, ми той е така, Донецк, като стане още малко. Кораховка, Корахово, айде де. И така, ето е картата на този район, ето я Андреевка, нека само така да я сложа по-в центъра, мисля, че така е по-правилно. Да, ето е Андреевка,
ето къде върви долната страна на атаката по Андреевка и ето къде е горната страна, където са окупани украинските окопи. Тоест, вижда се ясно, че тук са с предимство по този хълм са руснаците. Руснаците вече контролират това и това. Така че лека по лекичка ето този път, който отгоре, който руснаците трябва да го вземат под контрол. Тоест, надявам се да ви става по-ясно в момента къде между разлома върват бойните действия. Ако го сумним така и го сложим ето така, виждате хълма, какво представлява хълма и колко пространство напред отива. Така че в момента, в който се вземе Андреевка, да кажем ето този плац го вземат руснаците, нали, заедно с тази част от плаца, т.е. руските сили ще имат спокойно да си влезат в Днепропетровска област, без да им има проблеми и те ще си върват, тук си има укреп райони, но по този начин ще си върват и ще си бият и ще си взимат населен пункт след населен пункт. И просто ще разградат цялата защитна линия на ВСУ. Ами това е което трябва да ви покажа. Другия район, който ще ви го покажа, така и така съм отворил тази карта, другия район, който ще ви покажа, това е около Велика Новоселка. Запомнете го това нещо, защото руските части днеска успяха да се зацепят след като взеха Велика Новоселка, започнаха, разшириха плаца около нея и успяха да се опитват се по-скоро ето така да се качат в този плац. Сега, защо ви казвам запомнете го? Защото след малко ще видим, ето така като ви го покажа, как са построени украинските защитни линии. Тука и тука. Отиваме, веднага ще отидем и ще го покажем това нещо, само че това жълто не стана. Тук и тук са построени защитните линии на Украйна. Тоест, ясно се вижда, че украинските линии, защитни линии са съобразени именно с този географски терен. По този начин те се опитват да блокират целият ето този хълм. Целият ето този хълм. Но пак казвам, това за сега не е проблем, защото руските части държат ето тази част от високите части и ще започнат атаки от двете страни. Сега влизаме и го показваме това нещо на картата на бойните действия. На другата карта беше важно според мен също да се покажат тези неща. Секунда. И така, ето я другата карта. И така, ето го, този плац около Велика Новоселка и виждате, руските части вече започват качването на хълмовете, които са, ето тук са украинските формирования, където са над самите хълмове. Така че, в общи линии, това ще наблюдаваме през следващият месец. Реално погледнато, скъпи приятели, тук има нещо, което е изключително важно. А именно, ето този плац, когато падне ето това нещо под руски контрол, реално погледнато, може да кажем, че отбранителната линия на ВСУ на това направление вече е компрометирана. Защо? Да, има на север още защитна линия, но виждате, тази защитна линия е в несъстоятелност. Тоест приемаме, че ето тук тази линия е взета и тук имаме една защитна линия, която е просто преградна. Със сигурност няма да е толкова трудна да бъде премината, тъй като виждате, тя е компрометирана на абсолютно толкова много места е компрометирана, така че спокойно руските части ще могат да си натиснат и остава една малка част от последните хълмове в Запорожка област, която ще пазят. Но при компрометираност на толкова голяма част от линията, за руснаците няма да представлява абсолютно никакъв проблем. Първо да направят натиск, после да минат по фланга отстрани и да работят в дълбочина зад тази линия и по този начин да притиснат възможно най-бързо в ето тази дълбочина. Така че аз предполагам до края на февруари може би ще видим един такъв плац, който да е взет от руска страна. И още повече, ако приемем, че тук върват по високите части, защо пък не да видим и затварянето на този целия плац. Всичко това нещо ще го наблюдаваме в рамките на следващият месец и половина.
Това е, което мога да кажа от бойното поле. Тук е мястото да ви помоля, ако ви харесва това, което правя, не забравяйте да ме подкрепите, като харесвате видеоклиповете, споделите с приятели, каните ги и не на последно място, като се абонирате. Хайде, още малко и ставаме 17 000. Напук на розовите и на лилавите привърженици на една малко странна политическа партия с много смешно име. Няма да казвам, дойде ми едно име, но няма да го казвам. Така че, скъпи приятели, заповядайте се абонирайте. Също така, ако искате да не бъдете в темата на събитията, заповядайте в моя телеграм канал. Оставям под видеоклипа в описанията линк, влизате, кликате и сте право в телеграм канал. И там имате и секции, високи площи, ниски площи, много информация се дава там, видеоклипове, които тук не мога да подавам поради чувствителността на платформата и какво ли не. Анализи, анкети понякога се организират. В общи линии мисля, че телеграм канала е много по-забавен. Така че заповядайте и там. И не на последно място, ако искате да станете дарител на това и да ми помагате за това, което правя, най-правилното нещо, което може да направите в този случай и ще съм изключително благодарен на всеки един дарител, това е да се абонирате за моя Patreon. Моят Patreon в случая служи единствено и само като дарителска програма към тези хора, които искат да станат част и да се чувстват като съекипници на проекта Време напред, за да може той да се расте и да се развива. Вече имам няколко идеи, разговаряли сме с Борислав, за което наистина ще се надявам с времето да успея да ги осъществя и тях, благодарение на Борката. Но от Москва, Борката от Москва, за тези от вас, които не знаят, по-новите. Така че правилното място е в Patreon. Там няма да има материали, които са специално правени за там. За мен материалите там са просто защото трябва да продължа да публикувам. Ще слагам материали от време на време, а иначе всичките материали ще бъдат със свободен достъп, свободни именно и само в YouTube. Даренията ви за вас гарантирате, че с вашите дарения гарантирате, че моят канал оставя независим и ще може да се бори за повече информация. Както виждате, намерихме и самищеници в Мариупол и в Донецк. Имаме наши хора, така че непрестанно ще има все нови и нови информации. Подкрепите ме. Но ние започваме веднага с малките новини. Тя е едната малка новина, не е много малко като новина, направо ще заболи главата, но най-важното нещо, с което започвам, скъпи приятели, е ето тази информация. Това, което се говори в нея, става въпрос за това, че Зеленски, Европа не може да гарантира сигурността на Украйна без Америка. Зеленски директно казва, че пластилиновите китки не могат да гарантират по абсолютно никакъв начин свободата на Украйна. Тук е много важен моментът, че едни странни хора, които са симпатизатори на Лилаво-розовата партия, трябва да бъдат, да се индикират. Те какви са? Странно-розово-лилави ли са или са с Америка? И ако тези странно-розово-лилавите са привърженици на Европа, защо Европа е толкова неспособна да се противопостави на Русия? Тук е странният момент. И ако вие, лилаво-розовите, твърдите, че Русия е еди каква си, защо цялата цивилизована в кавички Европа не може да се противопостави на Русия и дори Зеленски го казва? Европа не може да гарантира сигурността на Украйна без Америка. Тоест, Европа наистина е неспособна. Тя е неспособна. Набийте си го в главите. Мита за Европа рухна. И така, изявлението на украинския президент Владимир Зеленски, че Европа не може да гарантира сигурността на Украйна без САЩ, отразява ключовата зависимост на Украйна от американската подкрепа в борбата срещу руската агресия. Това твърдение е направено в контекста на нарастващите притеснения, че потенциалната промяна в американската политика може да доведе до намаляне на подкрепата на Украйна. Ето основните аспекти от това заявление. Съответно съм ви ги изкарал. Зависимостта от САЩ. Зеленски подчерта, че САЩ играе ключова роля за осигуряване на сигурността на Украйна, като чрез военна помощ, така и чрез политически и икономическа подкрепа. Той заявява директно: гаранциите за сигурност без Америка не са реални гаранции. Това означава, че Европа, въпреки усилията си, няма достатъчно ресурси или влияния да замени американската подкрепа. Това означава, че Европа, въпреки усилията си, няма достатъчно ресурси и влияния да замени американската подкрепа.
Какво? Какво казахте? Аз не мога да разбера. Зеленски признава това, което аз го казвам от вече 2 години, 3 години, че Европа е геополитически унищожена, че тя не е вече никакъв геополитически център, че тя е куче, което тича след каручката и нищо повече. Това е. И ако впрегателното животно спре, това кученце тичащо зад каручката не може да впрегне и да тегли каруцата. Толкова простичко. Ограниченията на Европа, въпреки че Европейския съюз и отделните европейски държави предоставят значително помощ на Украйна, Зеленски смята, че нямат военната капацитет и политическото единство необходими за пълномащабна подкрепа. Европа също така е енергийно зависима от Русия в миналото, което ограничава способността ѝ да действа решително. Тоест, вижте, Зеленски смята, че те нямат военния капацитет и политическото единство. Тоест, Европа не е геополитически център, Европа няма капацитет, военен капацитет. И всички розово-лилави феи могат да ходят и да търсят в гората билки за военен капацитет и за достатъчно влияние. Отиваме на третата точка, която е изключително интересна в неговото изказване. Това е опасенията за промяна в американската политика. Зеленски изразява притеснение, че ако Доналд Тръмп бъде избран за президент на САЩ някога, когато го е изразявал това, подкрепата на Украйна може да бъде намалена дори прекратена. Тръмп нееднократно е критикувал финансовата помощ за Украйна и изразявал желание за бързото прекратяване на войната. Позицията на Зеленски настоява, че Украйна е готова за преговори, но само от позицията на силата и с гаранции за сигурност. Той предлага на САЩ икономически стимули, като участие в американските компании във възстановяването на Украйна след войната, за да привлече подкрепата на американските политици. Международен контекст на изявлението, Зеленски ще участва в Мюнхенската конференция по сигурност, където ще се опитат да убеди европейските и американски лидери в необходимостта от продължаване на подкрепата на Украйна. Той смята така, че да се надява, че срещата с Джей Ди Венс, вице-президента на САЩ, който е известен с своята скептични възгледи относно Украйна. В заключение, заявлението на Зеленски подчертава критичната роля на САЩ в борбата на Украйна срещу руската агресия. Без американската подкрепа Украйна ще се изправи пред сериозни предизвикателства в защита на своят суверенитет. Това изявление е и призив към Европа да увеличи усилията си, но също така признава, че Европа не може да замени САЩ в тази ситуация. Изключително тежък материал, който Зеленски разкрива, че Европа е неспособна да замени Америка. Тоест, ако Америка си тръгне, конфликта ще си загасне, забележете, дори Америка да остане, европейците да ги нямат, конфликтът ще си продължи такъв, какъвто искат да си бъде. И така, отиваме на следващия материал, който е също от Guardian. Днеска Guardian със страшно много материали изкочи. Тръмп може да откаже да подкрепя Украйна и да пренебрегне нейните интереси. Това казва The Guardian. Според изданието този вариант може да се случи, ако Киев настоява упорито за позицията си в преговорите си, или ако Тръмп осъзнае, че ще бъде невъзможно да принуди Русия да спре битката с санкции. Вестникът пише така, че ситуацията може да стане още по-опасна, ако Русия премине успешни настъпателни действия точно по време на преговорите или ако президентът Путин не се съгласи на условията на Тръмп, което от своя страна би поставил американския лидер в неизгодна позиция и би го принудило да се оттегли от играта, за да спаси репутацията. Виждате, което е напълно, аз ви го казах, руснаците няма да спрат, Америка няма ръчки, с които да влияе. Сега може да изсценират някакъв атентат в Балтийско море и да направят някакви ситуации, с които да се опитат да притиснат руската страна, но ситуацията е там, че много държави ще започнат да страдат и аз мисля, че на този етап може би скандинавците, Финландия, Швеция, Норвегия ще направят някакви ходове заедно с Дания, за да предпазят тази ситуация от ескалация. Но като цяло виждаме, че Русия наистина има път, по който трябва да се премине и който те настояват, че това е единственият правилен, коректен път. Аз след малко ще ви обърна внимание на този правилен път. Нека да стигна само статиите, да преминем по тях като цяло. И така, следващата серия,
е от Bloomberg, серията, в която влизаме, скъпи приятели, защо Украйна ще бъде губищата страна и Русия ще победи. Ако Зеленски иска да покаже, че заслужава допълнителна подкрепа от Щатите, той трябва да намали възрастта на мобилизацията. Това казва Bloomberg. Изданието посочва, че Москва едва ли ще се ангажира с по-сериозни преговори, докато цената на войната не надвиши цената на мира. В тази връзка медията подчертава, че Украйна вече трябва да даде своя принос, като оцени по-реалистично своите перспективи, за да си възстанови доверието. Зеленски трябва да се справи с недостига на войска, като разшири набора и намали наборната възраст от 25 годишна възраст. Едва когато Украйна е готова да поеме тези рискови, Западът ще може да започне по-координирана политика за сдържане на Русия, която ще включва санкции, наложени от Тръмп и военна помощ от Европейския съюз. А те до сега не го ли правят? Нали? Излиза до сега, че Запада и Европейския съюз това не са го правили. Нали? В смисъл, колко е смешно и жалко, когато си неспособен, се чудиш как да го обясниш. Ама всички ги вече ги видях, че си неспособен. Ню Йорк Таймс днес излиза с изключително интересна информация. Те ще бъдат заплашени от Русия. Изпращането на европейски миротворци в Украйна ще бъде централната тема на дискусията в Мюнхенската конференция. Дискусиите се ускориха поради желанието на Тръмп бързо да сключи мирна сделка. И се предполагаше, че европейските ботуши на място могат да осигурят неговото прилагане. Но такава перспектива е съмнителна. Без Украйна да се присъедини към НАТО, което е малко вероятно за много години, разполагането на голям брой европейски войски от страна на НАТО изглежда безразсъдно за много служители и анализатори. Без ясно участие на САЩ в такава операция с американско въздушно прикритие, противовъздушна отбрана и раздаване, европейските войски биха били изложени на сериозен риск от Русия. Тоест, в медията се признава какво трябва да дадат американски. Въздушно прикритие, въздушна отбрана и раздаване. Тоест, европейците са неспособни да направят това. Това е. Европейците са неспособни. Това е. А Европа е неспособна военно да има въздушно прикритие, противовъздушна отбрана и раздаване да покрие Украйна. Това е високотехнологичният в кавички лилаво-розов континент Европа и Европейски съюз. За Европа също е трудно да изпрати дори 40 000 войници в Украйна, което няма да е достатъчно, за да се... да не говорим за 200 000, които е искал Зеленски. Малък контингент или разполагане на сили без подкрепата би било равносилно на блъф, който би могъл да провокира Русия да тества границата на приемливото. А държавите на НАТО едва ли ще могат да устоят, казва военният анализатор. Освен това, малко вероятно е Русия, съгласно ускоряването на мирния договор, да се съгласи на каквото и да е разполагане на сили на НАТО в Украйна. Дори с цел обучаване на украински въоръжени сили. Така че най-добрият незабавен отговор след потенциалното прекратяване на огъня може би да бъде някаква версия на моделна Дикоброс. Това не мога да го разбера, грешен превед. Предоставяне на украинската армия на достатъчно оръжие, ресурси и обучение, включително западни сили, за да разобеди Русия да опита отново. Добрите ангажименти обаче трябва да са дългосрочни. Добре, аз съм съгласен, обаче руснаците защо ще трябва да спират, като те самите казват, че трябва да въоръжат веднага след това да почнат превъоръжаването на Украйна. Тоест, вижте, тук е момента. Хайде отиваме на следващата новина и ще продължим, тъй като наистина времето галопира и аз искам да ви запозная с абсолютно всички новинки от днескашния ден. И така, за всички тези, които казват, че няма днескашния, а е днешния, отворете си българският речник и се научете на български. Днескашния и днешния са дублетни форми и са си признати като официални. Така че учете български. Не че аз някой път не правя дивотии, но всичко това нещо е в реда на нещата. Поне не се излагам като давам акъл на другите хора. Администрацията на Тръмп спира мирният план за Украйна. И тук се пише, че вестник Телеграф съобщава, че паузата е взета за консултации с съюзници от НАТО. Твърди се, че елементи от дългоочакваният план ще бъдат разкрити този уикенд, когато европейските страни ще имат
място за маса на преговорите. По-рано Сергей Лавров заяви, че само пълното и необратимото премахване на първопричините може да постави основата на уреждане на конфликта. Отиваме на следващата малка новина, която идва от некой да е от CNN и така CNN. Зеленски може да бъде заменен от Залужни. Той е по-удобен за Тръмп при изключване на мир, казва CNN. Предоставените разговори за избори в Украйна в случай на прекратяване на огъня предизвикват неконтролирани спекулации за бъдещето на Зеленски. Зеленски вече не е непреодолима фигура, се казва в този материал. Първоначалното прекратяване на огъня може да предостави шанс на Зеленски да се оттегли и да позволи на ново лице без неудобна история на настоящото украински лидер с първи мандат на Тръмп да договори по-широка сделка. Залужни би могъл да осигури лоялността на въоръжените сили на Украйна за по-малко от идеалното споразумение с Москва. В същото време телевизионният канал отбелязва, че не е известно дали Москва, която продължава настъплението си, е в навечерието на превземането на Покровск и може да не се заинтересува от примирие. Иска такъв сценарий. Залужни е потенциално основен конкурент на Зеленски за предстоящите избори. Според социологическите проучвания той изпреварва действащия президент. Ето защо Киев активно се опитва да убеди Залужни да не участва в изборите. И наскоро медиите, близки до кабинета на Зеленски, започнаха да обвиняват Залужни, че е близък до бившия депутат от партията на регионите и съюзник на Янукович. Това е интересен момент. Тоест Залужни излиза, че е с Янукович, че е с бившия президент, който беше руски. И така, Келог, скъпи приятели, избухва с своят пред Reuters. Тръмп ще принуди Европа да купи повече оръжия за Украйна. Белия дом вижда това начин да подкрепи Киев, без да харчи пари на американските данъкоплатци. Това казва Reuters. Това ще даде известно успокоение на украинския елит, който се притеснява от възможността за прекратяване на помощ след идването на власт на Тръмп, се казва в статията. Специалният пратеник на Тръмп Келог каза, че САЩ винаги се радват да подкрепят американските оръжия, защото това укрепва нашата икономика. Тоест, виждате, може и това да е целият ход, изтискването на Европейския съюз като лимонче да плаща за американски оръжия. Украйна се съгласи да плати $500 милиарда в ресурси. Това казват самият президент Тръмп в това интервю и се казва, че сумата вече не е 500 милиона. Не 500 милиона, а е 500 милиарда, се казва в това. Според Тръмп, Съединените щати трябва да имат достъп до природните ресурси на Украйна, независимо дали може да бъдат постигнато мирно споразумение с Русия. Ще имаме всички тези пари в Украйна и искам да си ги върнем. Да продължим да предоставяме помощ на Украйна на безценица би било глупаво, казва американската страна. Това е същото, все едно, че украинците сега да сменят да президента и да кажат: аз не съм искал от вас помощ, отказваме помощта от вас, мирен преговор с Русия, се съединяваме с Русия. Ние не ви дължим пари, той Зеленски ви дължи пари, искайте си ги по същия начин и Тръмп. Но разликата е, че едните са Америка, другите са Украйна. Едните са фактор, другите са никой. И така, другата малка новина идва от Близкия изток. Тя е свързана с това, че примирието приключи. Израелският министър на отбраната нареди подготовка за възобновяване на боевете. Знаете, има ситуация, в която днеска Хамас обвиниха Израел, че не спазват договорката и спряха обмена на пленници. Съответно с това се беше предизвикан и Тръмп. Тръмп излезе с едно изявление, че ако Хамас не освободи всички заложници до обяд на 15 февруари, целият ад ще се отвори, как се казва в тези материали. От друга страна, Тръмп няма да остави на палестинците право да се върнат в Газа. Американският президент обяснява решението си с това, че бежанците уж ще получат много по-добри жилища. Къде? Някъде. Също така Тръмп продължава да изнудва Египет и Йордания в този час. Те казват, че той казва, че ако не вземат контрол, ако не вземат част от хората от Газа, идат в Йордания и в Египет, те не отворят границите си за тях,
той ще ги наказва с санкции. Могат да прекратят помощите за Йордания и Египет, ако не приемат бежанци от Газа. Сега в случая Египет има договори с БРИКС. Най-вероятно според мен Египет може би ще бъде започнат да бъде издържан от БРИКС. И няма да се, как да кажа, да се повлияе много това на Египет. Египет също така е голям консуматор на американско оръжие. Там пък те могат да си кажат, мини пък ще се превъоръжаваме с бриксово оръжие, майната ти на тебе. Така че там наистина стават интересни моменти. Но последната малка новина, която идва от тази тема, е свързана с руският газ. И така става въпрос, скъпи приятели, че Bloomberg казва, че приходите на Русия от износ на нефт и газ са се увеличили с 17%, въпреки санкции наложени от Джо Байден. Този растеж се дължи на няколко ключови фактора. Укрепване на щатския долар, по-силният долар прави руската енергиен износ по-печеливш, тъй като нефтът и газът се търгуват предимно в долари. Това означава, че Русия получава повече приходи в рубли при обмяна на валутите. Сега, тук идваме, ако тези от вас, които си спомнят, когато се радваха колко бил висок долара, колко ефтина била рублата, ето Bloomberg ви го казва, че когато ти имаш затворена икономика и тя работи в рубли и вътре пазара не се променя, когато ти изнасяш $1000 и ги вкарваш като 1000, или мога ги вкараш като 10 000, или мога ги вкараш като... Разбирате ли? Тоест, ето къде е един от ключовите Русия да си поддържа растеж с обезценяване на рублевата. Повишаване на цените на газта на международните пазари се говори благодарение на това, че глобалното търсене рязко намаля и въпреки, че Европа се отказва от руски газ, тя все още не може да се еманципира от това. Но от друга страна Русия продължава да компенсира с по-високите цени намаления си обем. Промяната на пазарите, промяна в пазарните направления. Също така Русия започва да се ориентира към Китай и Индия, след като Европа намали зависимостта си. Въпреки санкциите, Русия успява да продължава високи нива на продажба и производство на газ дори и за Европа. Ефективността на санкциите, въпреки че санкциите са нанесели сериозен удар на руската икономика, те не са успяли напълно да ограничат приходите от енергийния сектор. Русия е намалила начина да заобиколи някои от ограниченията. Например, чрез използването на тъмни флотове за транспортиране на нефт. Реакцията на Запада, този растеж може да доведе до още по-строги санкции от страна на Запада, включително ограничаване върху цената на руския петрол и газ. Европа и САЩ продължават да търсят начин да намалят приходите на Русия от енергийния сектор, но не могат. Това е факт. Няма как ти да ограничаваш за трета страна. Още повече пак ви казах. Защо този ден направих предаването за газта? Защото е много ясно, но трябва да се разбере, че докато ако с нефта то е фиксирано, че в повечето случаи се работи с долара и с нефт, то газта, скъпи приятели, е отворения пазар, където могат да се правят всякакви спекулации. И този пазар не се контролира от Америка. Този пазар се контролира от Русия, от Катар, от Иран и от съвсем различни държави. И на никой не му пука какво мисли американците. Защо? Защото американците не са фактор като консуматор в този пазар. Американците си задоволяват тяхните изисквания и те изнасят. Тоест, те стават конкурент на другите са в Русия, да кажем, примерно. Се бият с Русия. И с Австралия и с всеки там друг, който изнася. И тук е момента ние да видим истината. Истината е, че когато този пазар няма изградени правила на силния, както е нефтиния пазар с петродолара, тук всеки е свободен да прави каквото си иска и те го правят доста успешно. И там санкции не работят. Производството и нуждите на природен газ ще нарастват в глобален мащаб. Въпреки жестоките санкции, Русия успява да увеличи приходите си от нефт и газ. Благодарение на по-високите цени, промяната на пазарните направления и укрепването на долар. Това подчерта сложността на икономическите санкции и необходимостта от по-ефективни мерки за ограничаване на руските доходи от енергийния сектор. В същото време това показва и адаптивността на руската икономика в условия на международна изолация. Тоест, няма международна изолация, просто си говорят така, защото Запада не е главният консуматор на газ. Главният консуматор на газ са Индия, Китай, да, САЩ, но те си произвеждат и си го имат, те си взимат от Канада.
оттам нататък Австралия и така нататък и на трети и на четвърти. Руснаците си обърнат сила Сибир и така. Това вече е говорено. Надявам се, че ви стана ясно. В общи линии, това, което искам аз да кажа от това днескашния ден, има две неопределими неща, които ако не се случат, руснаците няма да седнат на масата на преговорите. Първото нещо, което е много ясен знак, това е, че трябва да има предизборна кампания в Украйна. Защо? Защото руснаците могат да преговарят с всеки, но не всеки може да подпише мирния договор. Тоест, докато нямаме подписан мирен договор, руснаците казаха, че няма да спрат атаките. Те ще продължават да воюват, докато нямат подписан мирен договор. Това означава, че преди това ще трябва да има президентски избори. И едва когато има президентски избори и Русия ги признае, тогава тя ще седне и ще подпише мирния договор. А кой дава гаранция, че ще е Залужни или ще е някой друг? Така че руснаците могат да върнат Янукович, руснаците могат да върнат някой друг в Украйна. Това е много интересен момент и този някой друг трябва да се гарантират избори. Тук ще се гледа, ще е изключително интересно. Това е първо. Без избори няма мирен план. Тоест Зеленски изчезва и оттам нататък Украйна се посипва. Втория момент, който е много важен, това е, че Русия няма да позволи да има мироопазващи сили без нейно разрешение и без мандат на ООН. Това трябва да е ясно и Запада трябва да го проумее. Тоест всички войници на територията на Украйна, които не са под мандат на ООН и не са без разрешение на двете страни, Украйна и Русия, без да се гласува, това означава, че са изключително и само законна цел като окупационна армия на територията на Украйна от страна на Руската федерация. Това са основните неща, които трябва да се знаят от днескашния ден. И на базата на цялата тази информация, която днес събрахме, това нещо е много важно да се запомнят тези две условия. И това са условия, които те ще трябва да бъдат изпълнени преди да бъде подписан мирният договор. Това е, което трябва да се знае. Изключително умела политическа хватка от страна на руската дипломация. И тук е проблема да видим дилетантите от Съединените американски щати. Като цяло Съединените американски щати са загубили способността си да водят големи преговори. Те не могат, те са го загубили, те нямат дипломация. Това е. И това нещо ще го наблюдаваме. В общи линии, скъпи приятели, това беше всичко от мен за тази вечер. Сега мога да ви пожелая само едно хубава, спокойна вторнична вечер. Живи и здрави, мир във вашите домове. Ще се видим утре. Чао, чао!